При нас идват високо мотивирани хора, които искат да научат професията на парамедика. Любовта ми към медицината ме накара да запиша във Военно-медицинска академия. Не веднъж съм попадала в ситуация, в която аз съм била безпомощна да помогна. Благородна професия. Имаме нужда в България от допълнителна помощ, допълнителен персонал. Работим върху един от нашите манекени. Той е с огнестрелно нараняване в лява гръдна половина. Тук са поставени и превръзки, след малко ще ги сменим. Почистваме. В момента се намираме в симулационния тренировъчен център на Военно-медицинска академия София. Това е най-добрият и оборудван център в България. Имаме различни манекени, можем да имитираме различни ситуации и симулации. Националната агенция за професионално образование и обучение поддържа списъка на професиите в страната. В момента в него има около 250 професии, като една от тях е квалификациите на парамедика. Парамедиците могат да окажат безценна помощ както в самите линейки при транспортиране на пациентите, така и на лекарите в спешните отделения, а също могат да бъдат изключително ценни при мащабни бедствия и аварии в страната. Една от институциите, които предлагат обучение за парамедици в страната е Центърът за професионално обучение към Военно-медицинска академия, с който си партнираме доста успешно. Симулационният център е част от Центъра за професионално обучение. Той беше създаден с помощта на Националната гвардия на щата Тенеси. Програмата на НАПО ни среща с най-различни хора от целия спектър на българското общество. Стараем се всеки обучаем да мине през тези манекени и да усвои необходимите медицински процедури, които са в обхвата на неговата компетентност, преди да отиде да ги учи на пациентите. Виждам сред обучаемите хора в всякаква възрастова група, включително над 60 години, които идват и се учат при нас и се обучават. И това доказва, че има смисъл от това обучение. На 56 години съм. Пенсионер съм, държавен служител. 20 години работих. В интернет открих националната програма НАПО и сега благодарение на Военно-медицинска академия ни подготвят за парамедици трета степен, трансплантиране, оказване на първа помощ на болни и пострадали хора и асистиране в спешната помощ. Любовта ми към медицината ме накара специално да запиша във Военно-медицинска академия при най-добрите професионалисти и най-добрия учебен център в България и може би на Балканския полуостров. Отворих страницата на НАПО за образователните програми. Имаше много професии, но специално парамедика ме грабна. Желанието ни е да помагаме на хората, тъй като не веднъж съм попадала в ситуация, в която аз съм била безпомощна да помогна поради липса на квалификацията. В Военно-медицинска академия аз срещнах много хора с много опит и професионализъм. Получих също и работа тук, пак благодарение на тях. Стремежа си човек да открие работата, която обича. В същото време той успява да помогне да съхрани човешки живот. Щастливи сме да се похвалим, че в момента обучаваме втория курс, както ги наричаме цивилни парамедици. Тук имат уникалната възможност да съчетаят практичния опит в клиниките, теоретичната подготовка от колегите специалисти, както и практическия опит тук в центъра. На първо място естествено ги учим самоконтрол, спокойствие, вземане на адекватни решения. Раз, два, три, дни! Хората, които искат да се преквалифицират в професия парамедик, те искат да помагат на другите хора. Това е хуманна професия. Всички колеги от Военно-медицинска академия полагаме усилия хората, завършващи този курс, да са доволни. Доволен е човек, когато е уверен в знанията си.
Пулс 125. Какво е кръвното налягане? 70 на 50, тъй като има голяма кръвозагуба. Всеки човек, който идва тук да се обучава за професията парамедик, е високо мотивиран да усвои необходимите знания и умения.